Айде. Ако искаш ти да се напреля? Не, да, кайде. Аз okay. съм по-бавен да не те спирам. Окей. Опа! Тука има кал. А? Може да го взема на скоро за там. Каде? Пролета през скалата. На полута кола ще остава по мен. Да. Абе, аз тука винаги слизам. Да, няма смисъл.
Да. Да, слизам отдолу някъде ми се спада. Та е ли? Да. Там под уни дяволите. Аха. И от тук слизам. Да, да, става. Така е, трябва да върнеш. Аз за това не се махна. И уша да гледам и карам срещу нея. И аз те правя като съм сам, да? Да. Няма начин. Сега, извинявай, ама тогава два пъти по-широко от вело алията. Не, ми тъй си, да. Обаче на вело алията трябва да бъдам. Задължително. Защото там е по-гладко. Аз съм много ти разправях една позната в Германия, дето отивам за първи път в Германия на гости на брат си. Да. То някой селце, малинко такова там, има няма хиляда човека селце. Звело алеи насякъде. Така аз не му задържа още хората. Вечер отивам на разходка в селото, трябва да разгледам. Да. Отивам, поле се разхождам се в един момент, поставя някакъв джак, ръчука, рано за това, чето да разгледам. Да минем е тук, искаш ли? Какво да искам? Да минем е тук. Оле ми показва някаква лична карта, разбавя какво иска, като показвам лична карта. Внимавай, чоколай за. А, добър ден. Добър ден, 50 евро гола. И гледам брат ми, взимам и ти вика си ходила на вело алея. Не да. Дай наляво. На вело алея не се ходи, брат ми. Е, не да. Ще видиш на другия ден как гледам къде стъпва и къде ходи. Добър ден, 50 евро, още пореден. Е, тук ако стане, те ще и супер. Сагата продължава, пак разходка, че гледам къде е там. Вечерта 9 часа, коли няма, движение няма, хора няма, нищо няма. Сусвари работят. Да. А няма джанджо човек. Минавам по диагонал. На сусвара, пак ме спира някак, пак същата стоя. Не, вече знал. 50 евро. 50 евро. Виж как, наборо се научи. Не да. Е, така се учи човек. Да. Няма ходене по диагонал, няма по вело алея, няма ти, няма ни. Не да. Добър ден, 50 евро. А табели някъде имало ли да пише нещо? Не знам. Да е имало, тя немски не говори. Аха, да. Английски не говори, нищо не говори. Да, все тая, да. А. Абе, би трябвало да има, сигурно ще имало. Еми, ти да няма, то по тях е ясно, просто правилата. Минава само един генерален, един пар, смотан.
Thank you.